На 6 и 7 юни българската FAUN-DAF асоциация проведе серия от събития в Пловдив, за да запознае обществеността с същността на мирната духовна практика FAUN-DAF, известна още с името Фаун Гонг. Това, което смятам, че хората наистина трябва да знаят за FAUN-DAF, са няколко неща. Едното от тях е, че това е духовна практика за подобряване на духа и тялото, която се базира на три основни принципа – истина, доброта и търпение. Практиката се представя в Китай, което е родината на практиката, през 1992 година и тогава тя придобива много голяма популярност в Китай и в момента е известна в 114 страни по света. Целта естествено на практиката е подобряване на здравето и много хора, които практикуват, споделят и говорят наистина за подобряване на своето здраве. Ако трябва примерно да говоря от моя личен опит, трябва да ви кажа, че сами аз страдах от хронично заболяване, което наистина с конвенционалната медицина беше много трудно да се овладее, но тъй като практикувам вече близо 10 години, трябва да ви кажа, че наистина чувствам огромно подобрение и няма и помен от това заболяване, ако трябва да говоря от личен опит. А ефекта върху практиката, върху човека е всъщност подобряване на тонуса, успокояване на съзнанието, придобиване на един вътрешен душевен мир. Ами хората трябва да ни последват, може би именно заради тези неща, заради това съвреме, в което живеем, което е толкова динамично и напрегнато и в което ние постоянно търсим някаква духовна опора или някакъв душевен мир. И всъщност тази практика, смело мога да твърдя, че предоставя тези неща. На 6 юни събота от 16 до 21 часа пред пощата и пред халите в Пловдив, практикуващи Фаун Гонг събираха подписи в кампанията на международната организация «Лекари срещу насилственото отнемане на органи». Подписката апелира за прекратяване на преследването в Китай и отнемането на органи от живи хора, практикуващи Фаун Гонг. На 7 юни неделя от 11 часа на гребната база имаше демонстрация на упражненията на FAUN-DAF. Практиката съчетава 5 медитативни упражнения с моралните принципи – истинност, доброта и търпение. От 13 часа в неделя в книжарница Сиела в Мол галерия Пловдив бе представена книгата «Джуан Фаун». Това е пълният философски текст на древната китайска практика за усъвършенстване на духа и тялото. Авторът на книгата Ли Хонг Джи е отличен с множество награди в Китай и по света и е номиниран 2 пъти за Нобелова награда за мир. Практиката е разпространена в 114 държави по света и има над 100 милиона последователи. На 7 юни неделя от 15 часа се проведе прожекция на документалния филм на режисьора Майкъл Пърлъм «Свободен Китай. Смелостта да повярваш». Лентата пресъздава реалността на нарушаването на човешките права в Китай и дава отговори на въпроси за произхода на евтините китайски стоки, цензурата в китайски интернет и незаконната търговия с човешки органи за трансплантация. Филмът е прожектиран в над 500 частни прожекции, включително в Европейския парламент, Конгреса на САЩ и щаб-квартирата на Google. В България вече има десетки прожекции в различни градове. This is the story of a former Communist Party member and a Chinese-American businessman who defy the state as they embrace an ancient spiritual practice that transforms their lives and will help free a nation.